Здравейте на всички приятели! Имам една позната, която отдавна е надхвърлила 50 години. Винаги, когато я видя, кожата е сияйна, изглежда с години по-млада и тя ми сподели какво прави. Всяка сутрин тя си мие лицето с солена вода. Процедурата е следната. В 1 литър вода на стайна температура поставя една чайна лъжичка морска сол, разбърква хубаво да се разтопи солта и сутрин, след като стане от сън, си измива лицето и шията с тази вода, след което подсушава и си нанася сутрешния хидратиращ крем. Тя прави това 7 поредни дни, след което прави една почивка. Тази процедура е подходяща за дами с мазна кожа. Имайте предвид, че солената вода изсушава кожата. Не е подходяща и за хора, които имат брадавици, кожни проблеми. Рецепти и съвети, както за мазна, така и за суха кожа, за бладисвана коса, за мигли, за ногти, за розацея, за слънчеви старчески петна, за бръчки и много други, ще намерите в главата природни рецепти и съвети за красота в моята книга Природна лечебница. Може да си я закупите от линка, който пускам на това видео, заедно с 3 подаръка за всички от TikTok. Линка се намира под профилната ми снимка. Ако се затрудните, пишете в коментар под това видео думичката книга и ще ви помогна. Още за морската сол, както и още други съвети за детокс ще намерите в моята Viber група Детокс с Вени. Пускам линк към Viber групата, която е безплатна над това видео, така че заповядайте, присъединете се да научите повече за всичко свързано с детокс. Ако това видео ви е полезно, слагайте по един лайк и го споделяйте. Бъдете здрави!